Interact, inventory, drain, Да бе, да не е бял. from back menu. Ей, пушто то, какъв да съм? Зелен, Android. Ще съм Android, брат. Много ваят. Ще съм Android. Аре, пускай. Това, как се прави? Сега ще ти обясним. Движение. Ако видиш чичко с помпа, мога му кажеш да много е духилвен. Къв е той, бе? Дъмбълдор? Хари Потър? Я, Коки, аз застани в този котел. Ела, Коки? Коки, ела. До настройки. Да, график и като спомнеш надолу, който сядал Ethan, нали има едни 3, 4, 5 шефа. Гноме, помогнете ми! Включи ги нов. Тук съм. Всичките нов. Дигни го просто, бе! Да бе, брат, изтървах го. Тихо. Да умре. Коки. Не знам, че ще дойде още някой ще ми каже за да ще ме... Майке, пале! Какъв пожар е, Мале! Не си играе! И сега Явор туш! Туш! Аз имам 10 000, защо? Имаме 10. Имаме 10. О, чукче! Айде чук! Кай че му удар. Айде, слизай си. Умряхме. Това беше. Чакай. Искам да си хода! Пусни ме, ще умрам! Умрам! Ще умрам! Ако... Не бе! Млакни, бе. О, сега ще ти бъмек. Защо съм на 26 кил? кил? Чакай кил. Я някой да дойде. Чакай. Пускайте канчета. Чакай. Ама защо? Не искам да се смеля. Не бе, няма. Духай. Ой. Не, Коки. Аз ще Мога ли сам да се... Стой. Казвай кои бяхте, бе. Казвай кои бяхте, бе. Умер планик. Казвай кои бяхте, бе. Кои бяхте? Чакайте, бе. Има ваза. Много скъпа ваза. Стамината ви на колко е? 50. Защо? Не бе. Мара, взимай тук ми казва. Мог бе, не бе, брат. щупихме го, бе. Не бе, влезе в количката. Имаше се. Миша за тебе! Хайде. О, Коки, ела, как сега какво става? Къде? Не! Ела, учи, ела, не бягай. Защо поне толкова киселина на някаква бе? Абе, Мишо, жив ли? Да бе. Да. А, къде си? Той с Ендърмена. Искам да отида до него и да му пусна... Махни му го от лицето. Чак ще се опитам да убия с Ендърмена. Гледай като ще повърташ, ако убиеш. Скри се, Ника, скри се. Уби го ли ми? Да бе, това е. О, варилите. Принтър. Чай. Дай варил първо. Как е го вътре? Ето аз, дигай. Ма, трябва ни трима. Още Ето, трима сме. Елате. 24 000 пичове! Чакай. Нежно. Чакай, Рика, не мърдай, Дай количката насам. Фак. Не, Коки, не барай патото, не докосвай патото. Пащайте. Ама какво е това? Това е Не го мадърборда.
Коки, не пипай. Опускам го, Давайте, пред давайте. Бърки си каза. Трябва го завъртим, чакайте. Ето тук го пащам, давайте към мене. Чакай бе. Стоп, стоп. Да. Моля. Давайте се. Насам. Още малко. Пускайте. Чакай. А това пате. Коки, Чайте. Ела насам ти. Стой там. Махай се. Моята мама. Даже всеки повече пари. Парите. Вземи ги часа, не! Кубе! Коки. Ага. О! Колко пари 2,22! са? 2,22! Мишо, Остави ги и тук на шкафа. Мишо, ела при мен! 2,22! Това е такова за ракия, брат! Я? Кое? О, Ема... вземе го. Не, Добре, стой, чайте не. да намерим екстракшън, оставете го. Мани го тук! Дайте да намерим екстракшън. О, Това е 11! търсете Цяла екстракшън. пачка с пари. Не ни трябва ни екстракшън в момента. Не, сме Коки на бягай, това. това е Аладин. Това е Аладин, Коки бягай. Там при тебе. Не, при мен тук няма нищо. Ари при тебе, Райца, бе. бързо си. Бягай! Къде? Ела ти майка. Ето. Затваряй Да. се. Това екстракшън, мислих, че Аладин си намерил. Така е ключката. Дай количката. Ключката. Не бе, Ама не бе, имаше колко чиния. повече пари има. Браво, Коки. Ама... Що му е да? Този място. Стой. За този място. Аз... Чакай да взема нещо от Кай се, дявола. мокнете и бягайте. Мокнете и бягайте. Да, Добре. една от сламата с ръцете, дет ме убива сега. Добре. Маче ще пусна бомба да дойде. Тук ли да го слагам? Буквално да дойде, викни я. Виж, чай сам се зарезостава. Кукла. О, бягай. Мишо. Мишо. То яде, махни се. Няма никой, бе. Аз се видях Това след ще така се беше затичал. Защото чухме. Намерих! Стой, намерих. Кукла. Арама. Застай, иде. Идва. Тя идва. Идвам с нея. Вода ви среща. Пускай. Ако не умре! Да сте нереални. Бе, ти много надалече. Хванете я! Дигнете я! Абе, вдигнете я, бе! Затвори вратата! Излизай, затвори! Защо не я вдигнахте, бе? На колко си? На 7. Дай малко. На 4 съм. Аз на 4. Я мога да хванеш по качето. Не. Пробвай ти. Аз съм го пол. Не боли. Тук има някаква много скъпа ваза. Ой. Бате, тая играта не е хубава. Тук има някаква черна саксия. Голяма, така, мощна. Пича май ни чува, не знам. Да, но това му Дай къв още. Няма да ти дам нищо. Ама 20 къв съм. Да не си умирал. Да пак чука майка ти. медитира, Ще бе. мютна. Да ни е екстракшън. Нас ни трябва екстракшън. Знам къде е. Ела. Насам някъде. Ей, он тука. Не натам, ела. Но само сме. И натам са, да. Насам не сме кое. Ми там ни е... Престани, става музика. Чакай. Значи, после ще ти изпратя един файл и го теглиш. Това заплаха ли беше, Мишо? Не мога.
Май фанаха коки. Да. Половина е. Чупиха го, май не знам. Не го щупиха, не го щупиха. И толкова друго ще е тук. Давай. Майко. Аре бе, казана за ракия не трябва, идете. Добре, казана за ракия не мисля, че е добра опция. Никога не съм го харесвал. Ако ме чувате, количката е при мене. Илия, ти си най-безполезното копале на света. Джави, папе. Илийка, ела при мене. Ела при казана с ракия. Илия. Маладина кемпи там, как да отидем? Ела бе, остава. Аладин, мадафака. Елате. Пред казана с ракия, идете. О, топче. Ела бе. Ще го тегля до там, брат, съм се видял съм. 1,000 years later. Two thousand years later. Абе, вие сте живи, нали? Мале, как сте умрели всички. Патито ли ви убива? Аре, бе. Вие верно всички сте мъртви. Ама, вие какви сте... Май, какви сте безполезни. От едно пател да умрете. Тримата. Не, стой! Търкуй се! Аре, ти си. Ко? Тямо за бока. Педали! Педали! Комше! Молец, пусни ма. Пусни ма. Ето, къде ме прати? С Богом! Жив съм бе! Пуси. Подкачи. Раз. Чакай, комше! Тук ще си умра. Защо умряхте от едно пате, бе, брат? Ти се ебаш. Нима бе. Не. Нема се разберем, брат. One eternity later. Това не струва нищо вече, брат. Ебаш, ма. Къв си ти, бе? Какви са те същества, бе, брат? Това силно изяе парите вътре. Има още 7.
7 са ми достатъчни. Влезни, бе! Аз съм най-добър в тази игра. Калимера! Аз съм на едно, Калимера! аз съм на едно. Аз съм на 10, всички сте на едно. Това не е добре. Аз съм най-великия Окей. на тази игра. Ей. Абе, какво ще стане, ако си имам целия живот на някакво? Май ще умреш. Не, Не, моля те, не, далеч. Не, или... Бе, тази... но това не става толкова с лесно. Се оправят. Къде ти бе? Тук съм. А Явор къде е? Това как се отвори вратата? Колкото е тик. Здрасти. Педали! Ще те виждам. Дойдохте? Пали двигателя, мъртви са. Мъртви Не, са. чакай, мога ги вземем. Мога ги вземем, бе. Мога им вземем главите. Спаси ме! Мишо! Мишо! Как да те спаса? Фани ме! Дръпни ме! Дръж ме! Дърпам те! Не ме остави! Не ме остави! Скрих се отдолу. Да, това пътен! Какво направи, бе? Защо? Какво направих да го докоснах? Добре, здрасти. Чакай! Стой! Тази с ножовете е там. Не, аз сега вземам коки. Аз вземам Защо? само Явор. Той Не. го служи. Но той ще не е жив. Абе, жив. Да, бе. вземем коки. Не, Не, бе! Коки бе! Да го духа коки. Явор ме вади. Да го духаш или криш. Абе, го тука бе, аз знам, че е тука бе. Какво ти стана? О, пиано! 44 хиляди! 44 хиляди! Дигай! Ма да или по-добре го влачи? Не мога го Не изкарам. мога да го от тук. изкараме, затова искаме да го вдигнем. Иначе го Вдигай. влачим. Вдигни го малко. Ето го. Готови си. Да, и затова не трябва да го влачим. Мъжко. Нежно. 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 Илия! Илия, бутни! Карай го! Тегля! Бягайте! Махни се там! Махни! Илия умря ли? Да! Аз не казах да се махне оттам. Си найс бон. Не, ми вика, отиваш в кошницата. Къде е кошницата? О! Мегафон. 2. Тук има някакви дработики. Яворе! Яворе! Какво бе? Какво бе? Какво видя? Не мога да спра да се върта. Ой, чакай! Чакай! Дай! Пусни! Сега! Много съм добре. Я помага. Бе, ти си мощен, бе. Получи Може, помага. ама не съм толкова добър. Не съм джентъл. Не си ли джентълмен? Аз съм само мен. Окей. Ваза. Зашедно. Фана ме духа, не! Мишо, помощ! Ще се умра.
Бе, отговаряй, бе. Ма брат, това ме, знаеш къде ме завлече? Майка. Ма какво е това? Какво те Това е завлече? дух, това те обладава и почва да бягаш. Има шанс да те наврие в някакво чудовище. Тук има много малко дърботики. ваза. Виждам ваза. Да бе, аз я видях, ама не мога ги сложим всички. Ябъле, Какво бе? виж. Абе, аз мога ли? 100 дъбъл джъмп да скоча горе. О, ес. Футо и да е това. Имаме ги. Бах ти в тайната зала. Бата му да се навръв печката. Искам в кошницата, басно ти печката. О, тук ще ме хване за дедовия чудовището. Че... Педал. Мамицата ти, с Богом! Ай, бут. Чакай, чули? Да бе, Джави. Не, слушай са. Гледай са. Аре, са е. А какво правите от друг точно? Били ли Просто си е някакъв води- демидж? Не ми бие демидж, просто те обладава и почваш да бягаш на някъде. А дали мога да го убия? Принципно, maybe. С граната. Внимавай лекичко. Бавно. Не, тук горе си. Може ли по? Не, това! Как го извади това? Не бе, Опа. то беше горе, мамицата ти долна, как ма фърли. Не бе, Това телевизор ли беше за тебе? да бе, затова го... Дръж вазата. Вие двама... Това ще хвас. Него е тежка, не мога да я държа. Да, аз затова ви казах, Аз вие бях двамата. Чай са. Или какво светиш като фенер, бе, брат? Сапортинг. Свирка. Бе, иди, Чакай, вазата! Аз ще потом. Вазата! Чакай, бе, Нещо ме хвали се, бе! Хванаха ме! Умрях. Помощ! Не бях аз. Иди ка спри, бе, вазата! Абе, добре вазата. Моля, ще цапна... Бе, ще пребил. Какво направи? Къде е вазата? Или я щупи! Как щупи вазата, бе? Той поне цели да... Не, бранете количката, браво. О, имаме тети пътли. Да. Ужас. Ай, лайк, латида. Мацко, без лайк, стенина. Чакай. Айде, тате, давай, дърпай ни. Да, тук телевизор има. Ясно да бъл. Да, или като го потушива също. Не съм. Уче, това беше 9, убеден съм. Не беше деветка. Аз съм убеден, че беше така, аз го намерих. Отвори кутията! Това кутия не съм. Гайс, Беше баба яга. Бе, това е моя ходилник! Не, Падна вратата. щупи вратата! Нищо, как я съм? Сета. Или умря. Това е ли изкръщя? Не мога да разбера кое изкръщя или. Да. Това ли беше третия екстракшн? Не, Да? да направим още. Не бе, това не беше. А, да, Това трябва да не се беше. приберем. Трябва да се приберем. А или мъртъв мисля. Ма това не бие количката между другото.
Заредил съм трапа. Аре, идвай, ма. Айде, ма. Ела. Това не бие количката. Тя се тръгва. Чай, трапа. Не го хващай, ще умреш, аз така умрех. Как? Държа го активиран. Как да си го взема? А може да дойде отляво? Не, няма път. Само тук може. Окей, добре. Не бе, жив съм с това. Сега. Мога помогнеш. Не мога, карай го, какво да направя? Фани Той го. трябва да се щупи. Щупи ли се? Ма Да. така кажи, аз мисля, че мога да си го прибера. Проблем. Те е бъвга. Голям Не! проблем. Голям проблем, яла, бе. Умряхме. Бомба! Ехо. Здрасти. Набих ли му нещо, умря ли? Не е мъртъв. Те гранати паднаха към нас. Бравате, духа ме хвана точно като го пусках. Кофти. Миша? Не, Мишо, намерихте. Сега къде пъти вкъщи? Или е жив. Там и на апгрейдите за калата, принципно. Да. И хелта беше И за у- калата, Да. която ти изяде. А, не. Не съм го изял. Не, мен бе! Пусни ме! Така ли? О! Давай, момче! Може ли? Да! Може! Да! Браво! Не може да бъде! Fucking legend! Нещастник!